Дева, здравейте! Това е вашата таро и астрологична прогноза за месец април. Моля, не забравяйте, че това са общи тарочетения и те няма как да резонират за всички. Затова, ако усетите, че тук има някаква информация за вас, я приемете. А ако ли не, подминете и оставете да достигне до човека, за когото е предназначена тази информация. Ето тук съм отделила гривните, които са подходящи специално за вашата зодия. Мъжка и две женски, като едната е малко по-спортна, а другата по-елегантна. И така, нека да видим какво се дава за вас през месец април. Какъв месец ще бъде април за вас? Какво се дава за девичките, които ме гледат през месец април? Тук нещо се обърна. Я да видим. Месецът вещае много избори. Тук вече сте в етап, в който знаете, че не може да останете там, където сте били. Има кръстопът и трябва да направите избора си. Дали да вървите назад в миналото, в носталгията, там където старата любов си е отишла, а новата не е дошла, или да продължите напред в бъдещето. Между другото го казах, защото се обърнаха все пак тези карти. Но сферите, които днес ще разгледаме, са: какво ви се дава на работното място, в финансов план, вашето личностно развитие, какво ви очаква в любовта и, разбира се, не на последно място, така ще ви смъкна малко, вашият човек, намисленият от вас човек, как ще бъде настроен към вас през месец април. Ще сложим ето тук. И така, готови ли сте да започваме? Нека да видим какво вещае таро за вас. Месец на празник. На работното място ще има празници. Нещо ще празнувате. Може да е повишение, рожден ден на някого, победа някаква. Но определено месец на пълнота и на празници. Какво още предстои на работното ви място през месец април? Предложение някакво. Месец, в който работното ви място ще ви носи и предложения, празници и едно емоционално удовлетворение от това, което правите. Да, предложение някакво. Предстои едно предложение, което емоционално ще ви удовлетвори и ще ви зарадва. Преди да продължа, ще ви запозная с Кокондрел, който в момента дреми. Той е мъничък на около 5-6 месеца. Вижте, дори не може да хапи още. А другият, който чувате да преглася, е зад гърба ми. Той е Марс. Той е голям разбойник, затова и зад гърба ми, защото когато е тук, обича да слиза, иска да хапи карти, изял ми един компютър до сега и така нататък. Но който му е любопитен, може да се върне в предното и в по-предното видео, може да го види. Всичките са корели. Аз обожавам папагали. Имам 17 и едно кученце. Цял зоопарк си имам вкъщи. И така, нека да продължиме. Да, определено месец, който ще ви изкара от едни емоционални блокажи, в които сте се намирали в една зона на отказ. Да. В финансов план някои от вас ще крият своите финанси. Ще бъдете потайни. Както се казва, ще ги слагате, може би, под дюшека. Тук показва тайната жрица, че финансите ще бъдат скрити и потайни. Жените ще бъдат изключително прецизни и хладнокръвни. Къде ги дават и за какво ги дават? Мъжете, тук ще криете своите финанси от своята, се казва, кралица мечове. Тя може да е близнаци, везни или водолей, но тук той ще крие своите финанси, се казва от нея. Умора, финансово изтощение ви се дава в финансов план, но не за дълго. Тук просто така сте поспряли малко да подпочините, преди да продължите напред отново в финансов план. Тепърва колелото на съдбата за вас ще се завърти и ще ви донесе едни финансови, се казва, промени. В финансов план ви се дава нов проект, нова работа или ново начинание, но тук парада ще говорите вие. Защото в тройката пентакли архитектът ще бъдете вие.
Разбирате ли? Вие ще водите парада. Какво ви се дава в личен план? В личен план, тук съжалявате, едно съжаление ви се дава. Гледате назад в миналото си, някак си сте зациклени на едно място. Гледате какво се е случило в миналото. Къде сте сбъркали в миналото? Къде сами сте си разпиляли чашите? Това може да е чисто и някаква любовна болка във вас. И това ви кара да стоите на едно място, вместо да продължите напред и да се развивате личностно. Тук обаче ще направите избора в осмицата чаши, да съберете каквото е останало и да тръгнете напред в търсене на едни нови, слънчеви се казва за вас, перспективи. Можете сте бъдете изключително емоционални, тук излизате в енергията на кралят чаши, или може би сте с луна или асцендент в Риби, Рак или Скорпион. А жените тук, тръгвайки си от един такъв се казва мъж, ще израснете личностно. Да, промяна и трансформация. Това, което е било досега, такива каквито вие сте били досега, то вече няма да бъде. От тук нататък вие ще бъдете съвсем нови хора. Като, как да ви го кажа, представете си едно цвете, едно мушкато, примерно. Знаете как единият цвят, такъв красив, цъфтив, в един момент завяхва. Но на негово място се раждат други няколко, които са още по-красиви. И вие ще бъдете в една такава, се казва, енергия. Много ще работите за своето личностно развитие. Толкова много, че главата няма да си вдигате от работа. Дали ще четете книги, дали ще ходите на курсове, или по някакъв друг начин ви се дава да работите върху себе си. В любовта. В любовта шестицата пентакли, както виждате, един дава и други няколко просят, което означава, че вие сами трябва да прецените дали давате любовта си на някого или на няколко, или вие сте в енергията на просека. Трябва да балансирате себе си и да давате на всеки според заслугите, се казва в любовен план. Да не влизате в енергията на просека. А вие сте влезнали вече друга шестица, шестицата на чашите. Тук сте с носталгия за тази любов. Това, което се обърна в самото начало, още докато бърках картите. Тук старата любов си е отишла, а новата не е дошла. Някои са влезнали в енергията да просят. Тази се казва любов. Вместо да направят типичния анализ за девата. Любовниците показват намеса на трето лице във вашите отношения. Отношения, в които вие сещате, че това е вашата сродна, се казва душа. Етап, в който ще трябва да балансираме. Тук е принципа на ту сме заедно, ту не сме заедно. Игрички по двойката на пентаклите се дават в любовта. Вашият човек на този етап ще ви пише съобщение. Ще получите някаква вест, някаква информация от него, но той е настроен изключително по-детски. Тук по пажа жезли, тръгнал съм аз, се казва, напред, да изследвам целия свят. Той тепърва ще израсне. Чрез това си изследване до енергията на кралят пентакли. Тук мъжете, които ме гледате, това сте вие. Това сте вие, кралят пентакли. Този човек, изследвайки, ще разбере, че вие сте стабилният мъж. Вашият партньор, изследвайки, че вие сте стабилният за него. А за жените, този човек тепърва ще израсне. Той все още е в една детска енергия. Той все още е в една детска енергия, но се дава все пак да има комуникация. Ще има комуникация между вас. Имайте на предвид, че това е човек, който е в процес на личностно израстване. Не се показва нищо лошо. Тук не се показва. По-скоро вие сте влезнали в една такава енергия. От негова страна не се показва нещо лошо, но просто това е човек, който на този етап търпи едно личностно израстване. Той тепърва израства от тази детска енергия. Вие все още сте неговата кралица чаши, любимата му жена. Тази, която може да го люби, да го обича и да го целува, се казва най-добре. За тези от вас обаче, които знаете, че човека е в отношения, той не е израснал, защото не може. Той е заетият крал пентакли. Ангажираният крал пентакли. А кралица чаши не е само любима жена в Таро. Тя е и любовница. Което означава, че да, вие ще останете неговата любима жена, но неговата любовница, мили дами.
И тук той трябва да вземе някакво безпристрастно решение, да го отсече. Нека да попитаме тогава, при това положение, какъв е потенциала на тези отношения? Какъв потенциал се дава на тези отношения? Ще имате разговор. Ще имате разговор, в който ще проведете нещата на 4 очи. Картите ще бъдат поставени на масата. Тук ще се дава едно изяснение. Някои от вас, които знаете, че човека не е в отношения, ще имате общо съжителство. А за други ще обсъждате точно това, че той живее с някой друг, че е в някакви, се казва, по някакъв начин отношения. А трети ще обсъждат собствената си сватба. Имайте на предвид, че тук ще се изчистват илюзиите, нереалните неща и изборите. За някой от вас това ще донесе едно доста депресивно състояние и едни страхове. Но въпреки всичко, вие ще тръгнете напред, ще се отправите напред, готови да се борите с една конкуренция. Евентуално, ако я успеете да я преборите и да се докажете по някакъв начин. Сега ще ви покажа първо мъжката гривна, след това и женските. Или айде ще започна от женските, път на дамите. Ще започна от най-красивата. Тук имаме опушен кварц, планински кварц, авантюрин и амазонит. Погледнете каква красива гривна. Виждате ли само как лъщи? Надявам се камерата да я фиксира правилно. Умишлено не съм я затворила, защото знаете, че всяка гривна се прави индивидуално за всеки един от вас. Това са просто модели, мостри. Вие може да си харесате някой от тези тук, разбира се. Ако влезете в TikTok профилът ми, в описанието на това видео за тези, които гледате в YouTube, ще намерите информация. Там повече за гривните. Не съм качвала в YouTube много отдавна, поради простата причина, тези от вас, които ме следвате по-отдавна, знаете, че имах здравословни проблеми и нямах възможност. Това е другата женска гривна. Тук също имаме авантюрин и амазонит. Както и при мъжката имаме авантюрин и амазонит. Значи амазонитът е камъка на вътрешната хармония и истината, които носят спокойствие, балансирана емоция и подпомагане на човека да изразява мислите и своите чувства, а не да изпада в някакъв неконтролируем емоционален срив. Авантюринът е камъкът на късмета и на новите възможности, който привлича успех, благополучие и положителни промени в живота на човек. Това е в тези двете гривни. Тази гривна е на цена от 23 евро и 50 мъжката, а тази в случаят е на цена от 18 евро. Другата гривна, в която има добавен, освен тези камъни, и опушен кварц, и планински кварц, цената й е 22 евро, но тук като сме добавили опушеният кварц, това е камъкът на защита и заземяване, който подпомага да се освободи натрупаният стрес и да се изчисти негативната енергия, да върнем вътрешният си баланс, мир и хармония. А планинският кварц, казах за опушения, не знам да не съм направила някакъв лапсус, извинявам се. А планинският кварц, ето този камък тук в случаят, планинският кварц е мощна енергия, която пречиства, усилва интуицията и хармонизира дух, душа и тяло. Това е изключително нежна гривна. За тези от вас, не знам къде гледате това видео, дали е в YouTube, дали е в TikTok или в Facebook. За тези от вас, които ме следвате отдавна, знаете, че аз не работя с наложен платеж. Поради простата причина, че аз не живея в България. Ако искате да имате гривна, която лично аз съм изработила за вас, това се случва единствено и само, ако е предварително заплатена. Доставката до България я поемам изцяло аз. След като пристигнат в депото в България, те биват разпращани по адресите към своите получатели. За тези от вас, които са в България,
доставката отнема до 2 седмици. А за тези от вас, които са в чужбина, за около месец, горе-долу приблизително зависи в коя държава се намира. Както казах, от Дания до България доставката я поемам аз. Оттам нататък вече тя се изпраща с куриер, там доставката си поемате вие. Също така, да не забравя да ви покажа ето тази гривничка тук. Надявам се, че се вижда добре. Ето така ще ви покажа, няма да ставам пак. Това е гривна от рубин. Камъкът, който е препоръчан за 2026 година, заради годината на дървеният кон. За тези от вас, които вярват в китайската нова година. Особено за тези, които са родени под знака на кон, без значение какъв кон сте, това е гривна конкретно за вас. За да си я поръчате, може да ми пишете на лично съобщение. Отдолу, ако гледате в YouTube това видео, има подробна информация как да се свържите с мене. Разбира се, не забравяйте да харесате, да коментирате и да споделите това видео. Ако мислите, че то резонира с ваши приятели, познати или с самите вас, но не забравяйте да поставите един лайк. И също така да ме последвате за още подобно съдържание.